парламентарни избори 2014. Вие сте с предизборното студио на Радио Русе. Мой гост е госпожа Миглена Кунева, председател на България на гражданите, част от Реформаторския блок и кандидат за народен представител от Реформаторския блок. Здравейте, госпожо Кунева. Здравейте. Нека да ви кажа, че за първи път тази година, както участвам в политическия живот на България, аз не се кандидатирам от Русе. И ми е много мъчно. Защото така започнах 2001 година. Русе за мен беше капан за душата ми. И съм завинаги свързана с този град. Затова съм и днес тук. Но пък нещата се променят и се променят към още по-добро, защото от България на гражданите имаме един чудесен човек, отново жена, която е втора в листата, Даниела Визиева. Аз отдавна исках тя да бъде лицето тук в Русе и сега имаме такава възможност в една чудесна комбинация с опитен политик, който е водач на листата в Русе, господин Христов, и втора в листата госпожа Визиева. Искам обаче да направя едно малко отклонение. Ще ми разрешите ли? Разбира се. Благодаря ви. Аз искам да помоля всички да дадат едно рамо на жените в листите. Където и да са, в която и област да се намират, да има повече жени в българския парламент, във всяка една група, във всяка една партия, и надявам се много в Реформаторския блок. Искрено се надявам, освен това, че Русе ще даде своя знак към жена в листата. Можем да избираме. Аз съм повече от убедена, че господин Христов ще приеме това с типичното му благородство и широко сърце. Надявам се, че ще можем да дадем много силен знак, че бъдещия парламент ще разчита на спокойствие, на разум, на старание, с което жените се отличават и в политиката, и в живота, и да ви убедя, че теми като здравеопазване и образование с повече жени в българския парламент няма да бъдат никога оставени на втори план. Започнахме нашия разговор с това, че вие не сте кандидат за народен представител от Русе. Защо обаче избрахте на 22 септември да сте тук? Заради Деня на независимостта и за да мога още веднъж да усетя празника през русенци. Аз смятам, че съм работила за тази независимост в последните 10-15 години. Тук в Русе е писалката, с която подписах договора за присъединяване на България към Европейския съюз. Историческия музей в София много държеше да получи моята писалка, но аз им казах не, обещала съм на русенци. Всяко едно приближаване към стандартите в Европа е част от българската независимост. Това е начинът да бъдеш модерен патриот. Да не забравяме, че сме в предизборна кампания. Водач за Русе от Реформаторския блок е Румен Христов. Защо русенци трябва да изберат номер 7? Защото номер 7, бюлетината на Реформаторския блок, даде знак, че ние можем да се обединим около една идея, която е по-голяма от нас. Да има широко, дясно, центристко правителство, в което, надявам се, Реформаторския блок ще има какво да каже и ще има каква линия да държи, за да може следващия парламент да бъде успешен. Да бъде успешен за всички българи. Независимо от коя партия са, ние трябва да гледаме успеха на държавата си. Така че бюлетина номер 7 е нещо много важно и повече жени в парламента смятам, че също е едно важно послание. Така е в успешните европейски политики, успешните европейски държави и смятам, че ние можем да дадем такъв знак. Много добра симбиоза се получава тук, добро взаимодействие в русенската листа и можете да го направите и като просто пуснете бюлетина номер 7 и като отбележите преференция за жена в листата. Аз съвсем открито правя кампания за госпожа Визиева. В хода на една предизборна кампания съвсем резонно е да попитаме какви са идеите, програмите, плановете на различните коалиции, партии. Какво според вас трябва да се случи след 5 октомври? Знаете ли, нещата, които трябва да се случат след 5 октомври са толкова очевидни и всъщност толкова прости, защото това е формулата на успешната държава, че ние понякога забравяме, че точно тези простите, но важни неща ги няма около нас. И търсиме някакви екстравагантни обещания. Аз не съм по екстравагантните обещания. Аз искам нормалност. Какво означава това? Това означава съдебната система наистина да е съдебна система.
какво е важно за нея? Да е независима. Да не се смесват правомощията на съда и на прокуратурата тогава, когато седат в един общ Висш съдебен съвет. Практиката показва, че ако ги разделим на две камери, това би било много по-голяма гаранция за независимостта и на съдиите, и на прокурорите. Промяна в структурата, в системата на съдебната власт е много важна, защото ние година след година, на всеки 5 или 7 години, ние започваме да обвиняваме конкретни личности. И конкретни политици, и конкретни магистрати. Обикновено прокуратурата е обект на най-големи такива обвинения, но не само. А след като година след година това се повтаря, значи системата не работи както трябва. Значи ние имаме системни грешки, които трябва да поправим. Да ги поправим без обиди и без инат помежду си, но така, че да може тази съдебна система да каже на всички: в България ще има ред. И независимо кой е на власт, ние ще поддържаме този ред. Това означава наистина стабилна държава. Всички останали приказки за стабилност нямат никаква стойност, ако ние не разчитаме на справедливостта, която идва от съда. Второ и много важно, това е образованието. Образованието е не само бъдещето ни, то е и настоящето ни. Защото в следващите 7 години ние имаме една икономика в Европа, заради която се надяваме да получим европейски пари, но която през знанията, които имаме в момента, ние не можем да правим. Става въпрос за високи технологии при толкова много умни българи. Е срамота ние да не използваме тези средства, тези възможности. Става въпрос за една икономика, която е свързана с напълно модерно производство. Аз имам един любим пример, който ще ви го дам. Асфалт. Този асфалт, който се надяваме да обиколи няколко пъти България и да имаме нови магистрали, наистина е чудесно. Само че в една Германия този асфалт е тих, шептящ. Така е направен. Направен е в лабораториите им. Открит е по този начин да се намали шума, да бъде по-здрав пътя, и това вече са други пътища. Други пътища за настоящето, други пътища към бъдещето. Нима не можем да го направим. Здравеопазването. Много важна тема. Искам да обърна специално внимание на профилактиката, защото, и пак ще намеся малко така женската тема в нашия разговор, профилактиката, особено за такива болести като рак на гърдата, например, 60% от случаите могат да бъдат спасени, ако има една ранна профилактика. Така че здравеопазването трябва да се обърне в тази посока. Клинични пътеки, да, но да бъдат разумни, да бъдат такива, които отговарят на действителността, а не измислени. Друга много важна тема, това е средата, в която работи бизнеса. Тук, разбира се, искам да се обърна към компетентността на водача на листата, господин Христов, на номер 7, който може да говори много по тази тема. За мен е важно от бизнеса политиците да не искат нищо друго, освен да си плащат данъците и да плащат справедливо на работниците. Оттам нататък ние сме тези, които трябва да му създадат условия. С стабилната банкова система, с възможността за подкрепещи кредити, ако бизнесът е по-малък, с гаранционни фондове и така нататък. Разбира се, стабилната система на правосъдието, добри пътища, те не са чак толкова много нещата. Работят извън границите на България. Съжалявам да го кажа, защото ние бяхме в конкуренция с Румъния по време на преговорите и ние водихме. Сега Румъния води. Към финала на нашия разговор, вашето послание към русенци? Моето послание е много сърдечно. Сърцето ми е с вас. Подкрепете Реформаторския блок, подкрепете жените в листата и съвсем директно подкрепете Даниела Визиева. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2014.